От 1 до 10, как би определила живота ти преди да откриеш Бог и защо? От 1 до 10. От 1 до 10 преди да открия Бог, живота ми може би на 6. Аз съм родена в едно така семейство от глухи родители, квартал Дружба, съвсем така стандартно и класическо семейство, което всъщност не класическото беше това, че наистина моите родители, освен че и двамата са глухи, ги е събрала една много голяма любов, обич, която не се е харесвала много на близките им, говоря роднините, но пък някакси във времето те са успели да докажат, че е отстояла във времето и създавайки мен, и възпитавайки ме, и правейки ме да съм това, което е, пък и съхранявайки брака им такъв какъвто е в годините. А моите родители бяха едни скромни хорица, на всичкото отгоре и глухи. Тогава по това време никак не беше популярно да си дете на хора с увреждания, на разведени родители. Въобще това бяха едни много така, как да кажа, догми, които беше създало обществото и наложило. И защо като цяло, нали, знаете, Съюза на глухите не е толкова Съюз на глухите, но предприятията на глухите, предприятията на слепите, всички на инвалидите, някъде в края на града, някъде скрити, тези хора не съществуват, хора с увреждания няма, ние сме красиви, прекрасни, идеални. Но така или иначе ставаше ясно, че моите родители са глухи. И това създаваше един много голям дискомфорт в мен. И аз истински имаше един момент, в който вкъщи ги обожавах, но навън се срамувах от тях. Истината е, че имала съм моменти, в които съм мечтала те да чуват. Дори съм си казвала колко хубаво би било, ако може ето сега да не използвам ръцете си, за да им обяснявам, защото понякога някой ме обидил, наранил нещо вкъщи, някоя приятелка или каквото иде. Аз съм цялата ревяща изведнъж. Искам просто да се захлупя, да рева и да говоря и те да ме чуват. Защото ние имахме такава изградена връзка да споделяме много и до ден днешен си споделяме всичко. Аз трябва да спреш, да се вдигнеш и да го прехвърлиш на друг един език. А ти искаш на твой собствен език да изревеш цялата си болка и някой да те гушне и да ти каже: спокойно, моето момиче, всичко ще бъде наред, ние сме с теб. Толкова много ми се искало да изговоря всички тези думи на български език, не на жестов. Много ми е липсвало. Имало такива много, много трудни моменти и на това да се срамувам от тях и на това да не мога да им кажа всичко така, както аз го искам. Но пък, как да кажа, с времето си дадох сметка, че това може да бъде обърнато в позитив, а не в негатив и в тежест, но ми трябваше време да свикна. Определено има едни периоди от живота ми, в които не се гордея с това, със себе си, но е трябвало да мина, за да порасна. Аз бях тяхната връзка и все още съм връзката на майка ми с чуващия свят. Бях техния мост към чуващия свят.
за добро или за лошо. Сега имало моменти, в които това много е тежало на детската ми душа, на детските ми сили да поемат целият този товар на възрастния свят. Защото аз бях центъра така или иначе на тяхното внимание, но това, че трябваше да изземвам техните функции, да бъдат на моменти дори техен родител, защото аз бях техния глас, ходейки с тях на лекар, дори когато това касаеше моето здраве, аз непрекъснато трябваше да превеждам неща и думи, и понятия, и ситуации, които самата аз не знаех, нямах представа. Много отрано трябваше да поема един товар, който не беше леп, но пък това ме направи, мисля си, че ме е направило да съм малко по-устойчива, по-отговорна. В интерес на истината имаше един период, в който аз мисля, че всеки човек в един момент възниква въпроса кой съм, откъде съм, как съм, защо съм, на къде отивам. В различните хора този въпрос щраква в така различен етап. Когато в мен се появиха тези мисли, съм търсила на доста места, доста, общо взето според приятелския кръг, който съм имала, но имаше някакъв вътрешен стопер в мен, че нещо не е както трябва за мен, пак казвам. В нищо не искам да кажа за никой лошо, но не беше моето. И като че ли имаше едно вътрешно такова, като колелце, което продължаваше да се търкали и да казва търси. Така че определено имаше потребност за това да намеря нещото, което ще отговори на въпросите ми. Така че това мога да кажа чисто в духовен план, ако ме питате. Това е нещо, в което така най-много съм задълбала търсенията си. Тъй като аз много, като всеки тинейджър, се губех и се намирах. Имах една много така тинейджърска бурна любов, в която почти да прерасне почти бяхме стигнали до годеж с един младеж, който така, както сега бих казала, от света, но с един симпатичен младеж, който всъщност, стигайки до годеж, каза, вече щеше да идва вкъщи, майка ми беше много против, че тя искаше да уча, да се развивам и така. Той разбраха неговите родители, че моите родители са глухи. И той се обади и каза, имахме дружба близо 1 година. Той каза, виж, наистина много са силни чувствата ми към теб, но моето семейство е много важно за мен и аз няма как да пренебрегна на този факт. Те са много против това и основната причина е, че твоите родители за мен са глухи. За мен това не е проблем, но за тях е, а за мен те са много важни. Това беше голям удар за мен, защото пък той удари по най-болното ми. И тогава всъщност, не знам, това беше един много, много, много преломен момент. Аз много паднах духом.
И беше много голямо отхвърляне. Може би тогава много ги обвинявах вътрешно. Вътрешно си казвах, аз никога няма да намеря среда, която да ме приема. Аз винаги ще бъда отхвърляна заради това. Винаги ще ме съдят по това. Бях тръгнала по един път, в който хайде сега да пробваме що е то алкохол и има ли почва у нас. Хайде сега да опитаме да пушим. Още пробвала съм неща, които не са най-приятни, не са най-за-похвала, но такъв беше периода. Не се оправдавам, но да кажем, че съм ги пробвала. Но много бързо, веднага след това, в живота ми се появи всъщност и Петя, която каза, слушай, стегни се, това е само един човек, това е само едно мнение, в теб има страшно много потенциал, ти можеш. И тя беше човека, който ме накара да повярвам, че аз мога. И всъщност тогава давам си сметка обаче, че това нейно търпение и спокойствие и не сочене с пръст върху мен и проблема ми, а по-скоро изтъкване на ти можеш, просто повярвай в себе си. Дай ще ти помогна, нали? Ето ще коригирам сега едно твое съчинение, едно твое разсъждение или отговор на литературен въпрос и ще видиш, че следващия път ще стане по-добре. И в един момент аз толкова много повярвах, че наистина мога, че в един момент аз за една година си подобрих успеха и започнах втори семестър, получавах стипендия за отличен успех. Моите родители бяха в шах, не можеха да повярват. И всъщност тогава, в този преломен момент, аз казах, ти всъщност къде ходиш, нали? Какви хора, нали? Ми разкажи нещо. Почти от време на време ми казваше, ма по-малко. Толкова ми станаха симпатични и че вече не се чувствах добре в другата среда. И това първо час въобще не бях станала пушач на мен. Аз бях все още в период, в който пуших и след това повръщах, нали? Ама се напъвах да пуша, защото трябва да се впиша в колектива. Така че, нали, тези неща много лесно отпаднаха. Те бяха станали и порок дори. Но пък толкова много ме впечатлиха младите хора с различността си, с... наистина много, много топло ме приеха. И някак си това, че най-вече, че повярваха в мен, в талантите ми, в моженето. Аз оцених, че всъщност имам талант и в един момент си дадох сметка, започнах да чета малко по малко. Трудно ми беше, не ги разбирах текстовете, но всичко, когато е на порции, по мъничко, давах си сметка, че това са таланти, които са ми дадени и аз имам отговорността да ги развивам. И когато започнах да навързвам някакви взаимовръзки, просто почна да се реди един друг пъзел в живота ми. И като че ли изведнъж, много е странно, изведнъж като че ли светна всичко, просто се подреди. Мяу. Коте. О. След малко, виж. Коте. Я направи като мен. Коте. Коте. Ами това, което всъщност се случи в живота ми и обърна страницата, най-общо казано, и така промени до голяма степен живота ми, е моята среща с така
човек, който е много близък на сърцето ми до ден днешен. И това е, смело мога да нарека, моята най-добра приятелка, моята сестра, по вяра и по всичко е Петя. Не ми говореше за болк, а по-скоро ми говореше за моите възможности, за това, че трябва да вярвам в талантите, които имам, че аз мога, но само трябва да положа малко повече усилия. В никакъв случай не сочеше с пръст, нали, негативите ми. По-скоро говореше само за позитивите, които тя беше открила, които аз и може би само тя и моите родители виждаха, никой друг. Аз пък изобщо. И всъщност, наистина, срещата ми с Петя, първо, че помогна да подобря максимално успеха си в училище, и най-вече, като че ли така, въпреки че изтъркано звучи, но наистина да се отвори една духовна страна, ни духовни мои очи да прогледнат и да започнат още по-осезаемо да търсят защо съм, как съм, къде да се намеря, как по-точно да отговоря на всички въпроси, към кой да ги отправя, на кой да благодаря, кой да помоля. Наистина беше като така една пълна противоположност на това, едно преминаване от един в друг свят. Хайде да го изпратим да спи. Кажете му всички чао, чао! Чао, чао! Как забръзнаха? Чао, чао, пате! Но иначе по отношение на такива неща, които позитивно са ме променили, по-скоро наистина на етапи някакси всичко се е случвало благодарение на ежедневни срещи, на ежедневно преживяване и срещане с хора. Но всичко е минавало, нещо, което много искам да подчертая като опит за себе си, връщайки се назад във времето, всичко е минавало през приятелството, през личното приятелство на хора. Бог винаги е действал с хора, ангели около мен. Много рядко е допускал да има негативни хора. Може би защото знае, че аз трудно ще го преживея. Не знам, наистина е избирал хора, които по някакъв начин са били светлинка в живота ми и са осветявали и следващата стъпка, за следващата стъпка друг човек ми е изпращал. И наистина живота ми е изпълнен със светлина от такива позитивни, както сега е известно, популярно се казва, но наистина от светли хора, които аз имам благодарение на него в живота си. Аз съм един щастлив човек, защото съм благодарна, истински благодарна съм за всеки ден. И това не е от тези розови лищите, които ни излизат на Фейсбук, за да ни позитивират всеки ден. Аз истински благодаря, че съм се събудил. Благодаря, че съм жива в този ден, защото истински не знам дали ще бъда. В този ред на мисли, мисля си, че към днешна дата съм един богат и много благодарен човек. Богат с хора, богат с преживявания, богат с емоции. Съм в така челна среща с рака и неговото чудно преодоляване. Но пък аз знам, че с рака шега не бива и знам, че някакси Господ допусна това да е... Че срещата със смъртта смятам за най-тежкия прелом личен. Наистина си мислех, че умирам. Аз почти бях написала писмата, завещания, няма какво толкова, че какво да завещавам, но аз бях се простила с близките си в съзнанието си
И като човек, който ме е преживял това да отиде и да се върне, така в емоционален план, това, което бих казала е, че човек наистина не трябва да обвинява. Защото ние хората сме много склонни да кажем, добре, къде е сега този Бог, нали? Толкова деца умират. Къде е този Бог, толкова добър човек, примерно? Му се случва нещо нелепо. И не знаем защо се случва. За добро може би е. В този смисъл, това, за което аз се молях през цялото време, моля те, помогни ми да не стане така, че да изпадна в слабост и да те обвиня. Никога не искам да те обвинявам. Каквото и друго каквато и друга глупост да направя, това не искам да направя. И аз съм изключително благодарна за това, че Бог ми е подарил вяра, защото аз съм убедена, че тя не е извоювана и не е заслужена. Вярата ми е подарък и аз много му благодаря. Не знам защо ме е избрал да го имам този подарък, но му благодаря. И сега от 1 до 10 как вижда живота си сега? Категорично 10. Категорично 10, защото цялата тая пълнота, аз съм искала точно това от живота ми. Не съм знаела, че го искам, но сега, когато погледна назад в живота си, аз съм имала всичко. Нали, като аз не съм тръгнала да си ходя никъде, но ако трябва сега да спре живота ми, ако сега трябва да има 100, аз съм доволна от това, което се е случило до момента.